на вратата. Я да видя, Сузма не трябва да вижда. Днес ти вече може да правиш. Не, но днес е ясно, че може. Трябва да ли надолу? Че влизат, че идват. Обадите се. Значи аз съм си да много тук на теб за време и съм трябва да се помогна с всички случаи.